го, Гери. Много е студено времето. Детенцето да седи у вас. Да му вържим на ръката парички. Това ли? Тя като памет. Червенкото за живот и за здраве. Златичките за богатство. Железото да е здрава, да е железна. Като паричките, червенка. Дай баба ръчичка да вържи парички. Дай да баба на ръчичка. Дай баба ръчичката. Дай баба ръчичката. Дай тук баба да вържи паричките. Така, чекай, така. Да си ми жива и здрава, чето, големо да пораснеш. А дай Боже на сватбата да каните. Па да дойде време и на нея да бъбувам. Да дойде това време. Така. Айде, жива и здрава, чето. Айде, Гера. Така ще ги гледам. Парички. Невесто, аз съм ти баба, помагала съм ти да родиш, ама да се подаеш на свекръва ти. От аз съм била една у вас, а пък тя ще е всеки ден. Тя ще ти помага, тя ще ти гледа детенцето, тя ще ти е на по-добро. Така. Айде да й поляеш. Така. Жива и здрава. Сипи малко и на главата. Ами замръкна. Защо баба и племоня не мога ми да се Сипи да е бистра главата. Така. Сипи да е бистра главата да не забравя.